И здравейте хора, аз съм Вили Гейминг и сте добре дошли за моят YouTube канал. Аз съм Вили Гейминг и днеска ще играем 5M. Абонирайте се и харесайте клипа и ме подкрепете с един мощен лайк. И напишете долу под коментарите дали ви харесват. Така, освен че ще играем полицай и съм заместник главен комисар. И то заместник шеф на полицията. Така. Нека да започваме. Също така. Така. Къде е мен? Отиваме на патрул. О, добре. Да, тук нашите малко ми такова, защото бях болен от грип. От грипната епидемия, но няма проблеми. Важното е, че мина по-бързо. Чат, аз викам да вземем днеска района около болницата. Докато колегата го няма. Но да знаете, че имам много по-бързи коли. Тази кола е абсолютно забранена за кадети, за сол кадети и така нататък. Само за заместник началник на полицията и на началник на полицията също е позволено. Болницата, тя тук ще използват за болница, за медици. Така че Hi baby! Чат, тук сме по района на болницата, тук поемаме патрул. Тук трябва с Ники Вокс да измислим баджове номера. Отново. И чатът чити как гърми. Не гърми, ама само да пуших. Сега не тук ще обърнем. Героят ми се казва Мартин Петров. И е заместник началник на полицията. Извинявам се, просто бях болен тези дни с висока температура. Надявам се, мисля, че май и ви сте болнички от този грип, но от понеделник ще се решава дали ще не пускат онлайн обучение. Тъй като гледам май тръгнало чат. Не е вакансия, ми грип, не е грип на вакансия, ами онлайн обучение. Но
Чат, няма ли някой да спрем за рутинна проверка? Се мен ми спираха. Я да видим към Репелю какво се случва. Чат, искате да пробваме дрона? Абе, чат, ще пробваме дрона. Дали искате? Защото имаме и дрон. Сега ще тестваме дрона, как е, що е. Къде е дрона? О, майко, чат. Ти много яко. И сега ще отидем към... Хоп, кацнахме някъде. Чат, малко обучение правим на дрон. Ай, чат. Готово. Еми, чат. Това мисля да бъде това видео. За сега ще бъдат кратки видеята ми. Но обаче като се напълни сървъра, Мартин Петров ще бъде доста доволен и ще има хубав ролплей. Аз бях Вили Гейминг и до скоро!